Изненади, нови машини, отлични цени. Това бяха акцентите в участието на Satnet и Грекос на Агра 2026. Щандът на компанията в Пловдив представи пълната гама машини на бранда, както и няколко премиери за българския пазар. Елате с нас, за да разберете повече. Hello, I'm Stelios from Graikos, Agrimac from Thessaloniki. Здравейте, аз съм Стелиос от Грекос Агримак от Солун. Много се радвам да ви приветствам на изложението Агра в Пловдив, заедно с нашия партньор Satnet от Карлово. Знаете, Satnet е нещо повече от наш партньор. Те са като семейство за нас. Растем заедно, ставаме по-добри и по-големи заедно. Останете с нас в това видео, защото съм ви подготвил много изненади, специално за вас. В тази част на щанда можете да видите цялата ни гама земеделска техника. Донесли сме всички модели, за да можете да ги разгледате по най-добрия начин. Имаме машини за всички ваши нужди, точно такива, каквито ни поискахте. Елате с мен да ви представя и една много специална нова категория мулчер. Тук за първи път представяме на българския пазар нашия горски мулчер с чукове и с ножове. Това е изключително здрава heavy duty категория, създадена за тежка работа в гората, за почистване, както и за вашите полета. А сега още една голяма изненада. Горди сме да ви представим новата категория мотокари Грекос. Разполагаме с работещи решения не само за земеделските производители, но и за логистичните компании, технически бази, за всички, които имат нужда от надеждна техника. Попитайте нашия партньор Satnet и ще получите пълна информация за всички модели мотокари, които представяме на българския пазар. For the first time here you can see the new category. И не на последно място, за първи път тук можете да видите нашите челни товарачи Грекос в различни модели, подходящи за всички нужди във вашите стопанства. За финал, но от изключително значение, принципът за перфектно състояние на цена-качество остава водещ за фирма Satnet. И за поредна година те не изневеряват на принципа си да предлагат богато портфолио от надежни машини, които са по джоба на всеки български производител. Satnet – партньорът, който намира правилното решение за вас. Защото всяко стопанство е различно. Телефон 0888 607 009 или в интернет на lstractor.bg.